Айде, започват мъките! Започват мъките! Вземе някакъв да му фръкне ремаркето. Гледай какво става се, гледай. Гледай какво става тук, гледай. Гледай какво става тук, гледай. Ако влезне е тук, край. Филма е свършил. Ева, вашата майка, ева. Кирчо, Кирчо, Шаранин, гледай какво става тук. Кирчо премиера да гледа и Бойко Борисов, какви пъти ще имаме. През къде накарат да караме. На хората им се откача ремаркета, скъсаха резорварите. Сега трябва да внимаваме много. Нали, защото като го чупиш то резорвар и оставаш тук. Тя моя кур. Гледай какво става, гледай, гледай. Гледай какво става, то Киро управя хорските работи, гледай какво става, гледай. Гледай, гледай. Ай, ба, вашата майка, бе. Еба ти майка, бе. Бати майката, гледай какво става, гледай. Майко. То да еба вашата майка да еба. Майка ви да еба да мога да умрете. Гледай какво става, гледай, тук дигаш камиона здраво нагоре, иначе ще му ебеш майката отдолу. Гледай какво става. Гледай какво става. Гледай какво става, гледай. Тяната майка и буклуците им дева. Яла го прави то път бе, майка ти и буклука ти дева бе.
Котьо, гледай коя статука. Мамичката видева. Майка видева, гледай тука, някакъв си е оставил железата. И момчета ме познаха даже. Та? Ракета им се откачиха, резервуара, не знам дано да няма нещо друго, някакъв кур да изем тук. Ох, майко! Ох, майко! Това ще лазим или кое ще правим тука? А, неговата майка. Кво става отпред, бе? Те... Ей, какви големи дупки, бах ти майката! Кирчо! Кирчо! Разъебана? Да. Разъебана теста? Да. Боже мой! Кирчо! Кирчо! Яла да направиш пътя, иначе скоро си пътник. Кирчо, гледаш ли новините, Кирчо? Не дей оправя хорските лайна, ами яла тука. Гледай какво става. Гледай ти кучета мръсни, гледай какво става, гледай. Па така ли трябва да караме ние тука? А, това ли заслужаваме, да плащаме? Мама ви деба, вие ще плащате. Като си да са да ви запаля по една свеж, ще разберете. Боже мили господи, как ще минавам аз от тука? Майко... Ма как ще минавам от тука аз? Аз ще ударя тука. Деба вашата майка, деба! Ух, деба вашата мамичка, деба аз! Мамичката ви, деба, и буклуците ви, деба! Мале! Камиона съм го дигнал най-нависоко.
Слава Бану, че струшиш камионова, да те в педараца румънски. Какво ми се засилил? Да те в мисира, да те. Какво става тук? Гледай там да ни паднеш, колега, направо... Направо... Да ни паднеш там! Гледай, какво става, гледай. Леле, ба, твоята майка е, ба. Виж и момчета ме познават по пътя. Леле! Гледай кой става, гледай кой става, гледай тук, резервуари, резервуари, всичко долу. Вашата майка деба! Мамичката ви, буклуците ви деба, мръсни деба! Ще едете кура и вие ще го едете, ние го едем, следващите сте ви! Мама ви деба, кради ви кучета деба! Единия в момента го еде бат Бойко! Леко, леко се засилва и ти, мисир! Какво ми се засилваш такъв? Майко! Гледай, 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 гледай какво става, гледай. На кое да се обада? Се обада на майка им, на путката се обада. Майка ви дева, мръсна дева! Майка ви дева, бе! Това... Това път ли е, бе, да го туре на майка? Ей, удари отдолу и бах, твоята майка и бах! Гледайте хубо, искам да го качите в TikTok, в YouTube, на майка им, на путката го качите този клип. Деба, вашата майка, деба. Да не може Господ да вас и привере, мама ви и буклуците ви, деба. Мама ви, крадливи копелета, деба. Той Господ цяло наказва в момента. Господ ва наказва в момента сега. Ние се мъчим, ама и ви се мъчите. Мама ви деба и пидерасти деба. Леко, леко, колега. Леко, не може се сили, са ще фръкне дингила някъде.
Ебата майка его. Колеги, защо не снимат, бе? Само аз ли ще снимам, бе? Абе, колеги, снимайте, иначе ще едем кура, бе. Гледай какво става. Гледай какво става, гледай. Резервуари фъркат, ремаркета се откачват, спирачки, дискове. Дисковите спирачки по пътя си ебало майката тук. А все едно сме на война, на нас война не ни трябва, ама виж какво сте. Аз ако съм на Бойко Борисов, ако съм на Бойко Борисов от неговите пари да го направя това да плати на хората, той така иначе има милиарди, ама поне ще го споминаме колегите. Може ли да караме по такъв път, бе? И да искат винетки. Направите сметка и винетки искат. Ами откъде да се движи? По новия да ме ебат? Те това чакат у нея. Ами няма го, ама нашите пътища са такива. Деба вашата майка, деба, бе. На жена му, на баба му. Бах ти майката.
За Асеновград. Хайде сега малко да си почините, аз да говоря с момчето украинеца, трябва да говоря с него едни работи, където ние го видях момчето, ние вече станахме и приятели и даже се мъча да го вкараме в нашата фирма, ама да видим как ще стане. Аз ще му помогна, на него ще му помогна изцяло, бъдете сигурни, само да има начин, няма проблеми, аз съм казал на шефа, ще го взема момчето в нашата фирма, няма проблем. Само да може да дойде, че ни ги пущат. От 18 до 60 години ни ги пущат. Който избяга и го вкарват в затвора после 10 години. Да знаете тази работа. Не знам как ще стане, ама ще му помогна на момчето, ние сме вече приятели. Сега ще му дам и да ми гледа и фейсбука. Много хубаво, младо момче, здравичко така. И така. Гледай какво става, гледай. Ще ми проверяват моя кур. Моя кур ще ми проверяват. Аз сутринта го измих така, нали? Ама имаше малко сиренце. Ама сега... Чакай да видя дали не са ми пуснали другия профил, премиер Папазов. Сега гледайте, ако пусна премиер Папазов, влизайте вътре, защото го чакат като топъл хляб. Айде, Маргаритке! Айде, след малко пак ще се включа. Да мога да звънна по телефона на момчето, там искам да ни работи да говоря с него.